Hey. Чакай, снимай как дързи с някакви с баме. Е, е, Инди, какво става, бамице? Тя тук е тази. Тати, тати, а моли, искам да си пуша. Хайди, отивам. Хайди с бати обаче. Да. Хайди. Отиви да се снимам с баба Меца. Отивай. Бати. Епа, епа. Леле, леле, тая баба Меца. Изади е, изади. Намаза новата година. Айди на голямата писта да те видя как се пускаш. Ама, той ще бъде с мен. Двамата. Ще дойда да въгледам и аз. Нали, брат? Оби, довери ми се. Чакай, че аз хубаво си приех седнала. Ох, майка. Ей, горчина тук на сняг. Стесна сочи. То виж какво топло. Приятно е. Децата. Що? Не ми сак. Ние от когото боли корема, че ли си ял, мам? И си закусвам. Инди! Искаш да давам къс някъде. Инди! Хайди, тати! Хайди на чините някой да ни ги вземи. Хайди, с бати! Гладен ли съм? Ти си гладен, не той е гладен. Ами аз ще му кажа нещо. Картофки искаш? Еми, ако искате да учим да едем, пак ще дойдем. Тати! Тукава! Айде един път. Ето ще видим дали има картофки или нещо за ядене. Има сандвичи има. Айде, брат ми, хайде. Айде. Намаза и тя безплатно, баба Меце. Браво, мами! Набил спирачки ми. Тати, мали тая маска, тати! Много си нинджа, нинджа! Да, мами. Айде от малкия. Айде, тръгваме ли? Айде. Ох, чакай, че изпускам сето. Чакай, че изпуснах сето. Няма нищо, аз се го взема, тачи. Остави. Айде! Давай ти! Опа! Айде, чинди, давай, хиди, давай, хиди.